върви в момента, но искаха да подгряваш матч на тази гала вечер, но неговия треньор не го пусна. Защото не е подготвен, много скоро им казват за тази гала вечер и реално Той няма правилно. достатъчно време да се Да, подготви. той е подготвен, но стратегически може да не е. И реално това е много умен ход, което прави много добро впечатление, защото не всичко е да излезеш просто на гала вечер с Антони Джошуа, да вземеш определен хонорар. Нали? Абсолютно. Добре, защо на Кобрат и на Тервополев им се получават нещата? Не знам, там не искам много да коментирам, но мачовете на Кобрат са в тежка категория, не мога да коментирам, но неговите мачове изглеждат по-такива по-лесни, по-нагласени, въпреки че човека си тренира, нали, натиска си. Не мога нищо да кажа, боксер си, успял си, е известен, слави България, но не мога да кажа там вече. Гледаш ли сега бокс? Да, конкретни мачове, да. Да. Конкретни мачове, примерно някой, който ме интересува, го гледам, иначе... Значи ти си бил разочарован тотално от бокса? Доста. Честно Като срещна това разочарование, какво стана? Тръгнах по друг път. На къде? Значи,